Здравейте и добре дошли в канала ми. Този видеоклип ще е малко теория. В смисъл няма да има практика и така нататък. Ще ви дам само информация. Темата на този видеоклип е как се смята мощността или пък от мощността как се смята колко ампера и така нататък. Ще ви дам няколко примери, как се решават задачи и така нататък и както така някои формули свързан с мощността. Та, ако ви е интересно и искате да научите нещо ново, или пък просто ви е интересно, останете с канала, пожелавам ви приятно гледане. Та, нека да започваме, значи за да изберем правилния прексвач, трябва да знаем как се смята мощността. А мощността се смята чрез формули. Да, вау. Формулата не знам в кой клас се учи, 3, 4, 5 и 6, няма значение. Тук сме за да се научим. Както знаем, във физиката най-известна формула е, или по-точно закон, законът на Ом. След което идва формулата за мощността. Формулата за мощността е, значи имаме P или пак P е равна U по I. Като P е мощност или мощността, единицата, измервателната единица на P е ват и се ползва буквата V, W и така нататък. Имаме U, това е напрежение. Напрежение и измервателната единица е волт. След което имаме I, това е тока. И измервателната единица е ампер. Ампер, да, почнах да пиша на друг език. Така, нека да кажем при нормалните контакти, както вече знаем, когато имаме една фаза, значи имаме 230 волта. Нека пишем 230 волта. И по принцип, нека да кажем 10 ампера, просто за да не е по-лесно. И 230 по 10, това са 2300 вата. Или пък може да кажем 16 ампера. 230 волта по 16 ампера. Това са 3680 вата. Препоръчвам ви да запомните ето тази цифра, защото ще ви е нужно в следващите видеоклипове. Сега ще ви дам още няколко формули, като едната формула е P е равна на U квадрат делен на R, или пък P е равна на R по I квадрат. Тези формули се ползват, когато, да речем, при първата формула, ако нямате тока, не знаете тока, тук може да ползвате тази формула. Долната формула, ако нямате напрежението, можете да намерите мощността. Тук става въпрос само за една фаза. Само за една фаза. Та нека да видим какво се случва при трифазен ток. По принцип, нека тук да напиша формулата, значи това не беше нормалната формула. И при трифазния ток просто прибавяме корен от 3. Това е при трифазен ток. Ако се питате защо корен от 3, видеото ще стане доста дълго, затова ще си говорим в допълнително видео за трансформатори и така нататък. И тогава ще ви обясня откъде идва корен от 3. Както така, по принцип, ако сте виждали ето тази форма, по принцип е същата, с косинус фи.
Тук става въпрос, значи тази формула се ползва при мотори, когато се решават задачи за мотори, за мощността и така нататък. Тук се ползва косинус фи, затова също, ако искате, напишете в коментарите и ще направя допълнително видео, за да научите нещо ново. При решаването на задачи, тук при напрежението няма да ползвате 230 волта, а 400 волта. Това е при трифазния ток. Както ви казах, ако искате повече информация, как пък от 230 волта става 400 волта, а не 460 волта, да речем, за това ще си говорим. Та да речем, нека да решаваме една бърза задача. Значи тук слагаме 400 волта по, знам ли, 10 ампера. По корен 3. Тук би трябвало да имаме около 6,7 кВт. Нека видим набързо. 400 по 10 по корен от 3. Да, значи имаме... Не знам дали... Да, заради камерата не се вижда. Да, 6928. 6, да. 6930 вата. Или също може да кажем 6,7 кВт. Тук се дели на 1000 и може да имате или колко кВт и така нататък. Значи тук вече знаете формулите. Добре, нека да речем имате един уред и трябва да знаете как се смята това нещо. Нека тук да ви прибавя ето този уред. Това го взех. Опс. Снимката е взета от Технополис, ако не се лъжа. Не вземам Техномикс, да, няма значение. Значи това е конвектор от фирма Electrolux. И при описанието е дадено, че имаме 2000 вата. По принцип, нека да ви дам един жокер. По принцип, смисъл как да разберете дали един уред е с една фаза или се нуждае от три фази и така нататък. По принцип, по закони, не само в България, а като цяло в Европа, по принцип всички, абсолютно всички уреди при една фаза трябва да са максимално до 3,7 кВт или пък 3700 вата. Над 3700 вата, дори 3700 вата е малко трудно да се каже дали ще е точно така. Защо? Това ще е точно следващата тема в канала. Но да, просто казано, при една фаза уредите са до 3700 вата. Та, нека сега да ви покажа как се смята. Значи, тук имаме една фаза при 2000 вата. И взимаме нашата първа формула. От тук трябва да смятаме тока. Как става това? Формулата изглежда по този начин. Тук пишем нашите 2000 вата и делено на 230 волта. И ако сметим набързо, трябва да е под 10 ампера. Значи имаме 8007 ампера. Ето тук да речем, може да знаете, че ако имате контакт и сте ползвали правилният прексвач от 16 ампера, това следва в следващото видео, от 16 ампера. Значи тук можете да знаете, че при 8,7 ампера, който дърпа самият конвектор, няма да имате проблеми и няма да изключва вашият прекъсвач или предпазител. При три фази е по принцип едно и също. Значи нека да пиша формулата ето така, и за тока, значи става I е равно на P делено на U по корен 3. Ето тук, по принцип, ако смятате,
Нека кажем отново 2000 вата, делено на 400 вата по корен от 3. Значи тук имаме около 7,2 ампера, нека да кажем. Ето тук може да видите разликата при една фаза и три фази. Разликата е доста голяма. Ето че вече знаете как се решава мощността или пък как от мощността да решавате ампера, тока, от което се нуждаете. Този видеоклип ще е по този начин, ще е малко обучителен, малко теория и така нататък. Знам, че някои от вас искат повече практика и така нататък, но няма как да премина към следващия видеоклип, след като не знаем да речем как се мета мощност и така нататък. В следващия видеоклип ще видим как да изберем правилния прексвач, като може би някои от вас вече знаят. Както ви казах, просто се смята мощността. В смисъл, ако се знае мощността и така нататък, се смята колко ток и така нататък. И по този начин се използват прексвачите. В задачите бях ви казал 10 ампера и 16 ампера. Точно това ще е темата за следващия видеоклип. Защо 10 ампера и защо 16 ампера? Както от началото на канала винаги ви повтарях, че трябва да се ползва 16 ампера, а не повече при контакти и така нататък. Това ще знаете в следващия видеоклип. Еми, това ще е за този видеоклип. Напишете в коментар, ако искате повече такива видеоклипове, пък ако не, ако искате повече практика и така нататък. Пишете, за да знам. Харесайте и споделяйте с вашите познати. Благодаря и до чуване!